Навлизаш в период на важна промяна. Дори ако всичко изглежда спокойно около теб, нещо вече се развива зад кулисите. Виждам ситуация, която те е карала да мислиш много напоследък. Очакване, несигурност или връзка, която така и не е получила истински завършек. Но енергиите показват, че тази фаза не е застинала. Виждам постепенно движение, което започва да се оформя. Някой мисли за теб по-често, отколкото признава. Този човек наблюдава, размишлява, но все още се колебае да предприеме действие. Има чувства, но има и страх да не сгреши или да не събуди нещо от миналото. Въпреки това, колкото повече време минава, толкова по-трудно става да се носи това мълчание. Виждам също възможност или новина, която може да дойде по неочакван начин. Нещо ще те подтикне да вземеш решение или да погледнеш на нещата по различен начин. Числото 7 се откроява силно в това четене. То често предвещава бързо развитие или събитие, което е съвсем близо. Бъди внимателен, към знаците и съобщенията, които се появяват неочаквано. Ако това послание намира отклик в теб, напиши. Готов, съм за промяната. За персонализирано четене на твоята любовна или лична ситуация, пиши ми на лично съобщение. Понякога това, което чакаш от дълго време, започва да се движи точно в момента, когато спреш да мислиш за него.